Когато Хамас нанесе своя удар срещу Израел, всички погледи се отправиха към Иран. Исламската република от десетилетия подпомага друга групировка, Хизбула, която се готви да отвори втори фронт срещу Тел-Авив. Една жена, Наргес Мохамади, се изправи смело срещу теократичен режим на аятоласите. Миналата седмица тя получи Нобеловата награда за мир. В момента тя е в затвора, осъдена, забележете, на общо 31 години лишаване от свобода. А причината, Наргес не спира да се бори за правата на жените в Иран. За да бъдат свободни, да гледат света спокойно, а не зад бурки или под консервативни хиджаби. Вижте сега нейната история. Още когато е малко момиче, майката на Наргес Мохамади я предупреждава никога да не навлиза в политическия живот на Иран. Разказва и, че цената да се опълчиш срещу системата в тази държава би била твърде висока. Майчинското предупреждение и строгостта на иранската политическа система не успяват да заглушат гласа на будната съвест на Мохамади, която решава да се бори срещу част от порядките на режима. Защо по улиците на Техеран трябва да има 4000 мъже на мотори, чиято единствена цел е да се конфронтират с жените заради облеклото им? Къде бяха същите тези 4000 мъже, когато майките бържаха сълзите си и скърбяха за убитите си деца? Една от причините да потегли по пътя на активизма е детският спомен за образа на майка й, която всеки ден заставала на пода, близо до телевизора, за да чуе имената на екзекутираните затворници. Един следобед, в черния списък на хората, загубили живота си, попада и племенникът на Наргес Мохамади. Тя разказва, че риданията на майка й и начинът, по който тялото й се гърчи от душевната болка, оставят траен отпечатък върху съзнанието й и се превръщат в движеща сила за последвалото дългогодишно противопоставяне на Мохамади срещу екзекуциите. Това, което искам да направя, е да повиша нивата на осъзнатост, да потикна медиите да говорят повече за вредите, които смъртното наказание и екзекуциите нанасят не само върху жертвите, а и върху техните семейства. Години по-късно Наргес Мохамади заминава да учи ядрена физика в град Казвин, северен Иран. Там тя се среща с бъдещия си съпруг, известна фигура в иранските интелектуални кръгове. Двамата заживяват в Техеран, където тя създава няколко организации в сферата на правата на жените. Мохамади пише и в местната преса, а успоредно с това работи и като инженер за фирма, която се занимава с строителна инспекция. През 2008 година иранското правителство принуждава компанията да я уволни. Това, оказва се, е само първата стъпка от суровия поход на иранските власти срещу противниците на режима. Правозащитничката е арестувана 13 пъти, а общата продължителност на присъдите е 31 години, като дори в момента тя се намира зад решетките, разделена от семейството си и без възможност да види двете си деца. Страданията обаче не отслабват решимостта на Мохамади да се бори за промяна. Молим ви, бъдете нашия глас, за да имаме възможността отново да чуем гласа на майка ни. Каузите на активистката попаднаха в фокуса на общественото внимание и след смъртта на 22-годишната Махса Амини. Млада жена, която почина малко след като беше арестувана от иранската нравствена полиция, заради това, че не е носила хиджаба си по строгите предписания. Казусът разтърси света и доведе до масово недоволство в Иран. Макар и в това време да е зад решетките, Наргес Мохамади успява да организира протест в защита на правата на жените. По думите й, процесът по промяна в иранското общество вече е започнал и е необратим. Отказвайки да влезе в ролята на жертва, Наргес Мохамади провежда интервюта с затворници и дори издава книга, посветена на емоционалното въздействие на изолацията и условията в затворите на Иран. През декември миналата година активистката публикува и доклад за системното сексуално и физическо насилие над жените затворници. Преди няколко дни Мохамади бе удостоена с Нобеловата награда за мир заради усилията си за развитието на силно гражданско общество в Иран. Решихме, че Нобеловата награда за мир се присъжда на Наргес Мохамади за нейната битка срещу репресиите към жените на Иран.
От Нобеловия комитет изразиха надеждите си, че активистката ще бъде освободена от затвора в Иран. Позицията на ООН е, че връчването на наградата на 51-годишната правозащитничка привлича вниманието към смелостта на иранските жени. Кристално ясно е, че жените на Иран са източник на вдъхновение за целия свят. Тяхната смелост и решителност пред лицето на репресии, насилие и задържане е забележителна. Най-щастливи от всичко обаче са нейните близки хора. Нобеловата награда за мир ще отвори вратата за мотивацията на Наргес да се бори за човешките права. Ще я направи безстрашна. Но най-важното е, че тази награда се дава за движението Жена, живот, свобода. А Наргес е само едно от лицата на това движение. Тази награда всъщност принадлежи на народа на Иран, по-специално на тези, които се борят за правата на човека и на всички, които работят за демокрацията и гражданските движения в Иран. Тази награда не принадлежи само на майка ми. Тя е за целия ирански народ, особено за жените, които всеки ден се борят за правата си. Борбата за промяна коства много на Наргес Мохамади. Раздели я от семейството й, лиши я от свобода. Четирите стени на затворническата килия обаче не успяха да я накарат да замълчи. Дори напротив, сега нейният глас звучи по-силно от всякога.